Здравейте! В днешния епизод на Сърцето на Каркасон ще се спрем на мини разширението Даровете. То е съставено от тези карти. Те са 25 на брой, 5 вида са, като всеки вид има по 5 броя. Синод, двоен избор, преместване, осребряване и почистване. За да започнете играта с това разширение, трябва преди това да разбъркате картите хубаво и да ги поставите до таблото за отброяване. За да получите карта с дар, трябва да положите плочка, така че да допълни чужд обект или по-точно крепост или път. При това положение, ако синия добави тази плочка тук, към крепостта на Лилавия или към пътя на Лилавия, той има правото да си изтегли една карта с дар. Не я показвате на другите, поглеждате я и си оставате пред вас с лицето надолу. Винаги може да си ги гледате тези карти, които сте изтеглили. Ако плочката допълва два обекта или повече едновременно, пак получавате само един дар, не повече. Имайте предвид, че за да получите дар, след като добавите плочка, която допълва обект, се взима предвид правилото за мнозинството. В този случай, ако синя добави тази плочка, ще получи дар към крепостта, защото тя е под влиянието на Лилавия с неговите два мипъла. Но, ако има равенство или вие контролирате крепостта, вие няма да получите дар, след като добавите плочката. Обекта не е чужд. Същото важи и за пътищата. Във вашия ход, след като изтеглите плочка, преди да я поставите, може да използвате някой от вашите дарове. Избирате кой да използвате, разкривате го пред останалите играчи, извършвате действието, което е свързано с него и вадите тази карта извън игра. Ако случайно това тесте свърши, трябва да вземете вече извадените от игра дарове, да ги разбъркате и да ги положите като ново тесте. А ако случайно няма дарове извън игра и добавите плочка, който допълва обект и трябва да изтеглите дар, а и това тесте е свършило, не получавате дар. С карта преместване може да извършите едно от следните две действия. Да изправите ваш мипъл, който е полегнал на поляната и играе ролята на селянин, върху обект на същата плочка, като разбойник или рицар. Или обратното. Ако е в изправено състояние, може да го преместите на същата плочка върху поляна, полегнал, за да се превърне в селянин. Имайте предвид, че няма значение дали обекта, върху който го полагате след изправяне, или вече като селянин върху поляната, е зает. Той може да е чужд или ваш. Карта Синод ви дава право да положите един от вашите мипали, като го вземете от свитата си, върху незавършен манастир. Отново няма значение дали манастира е ваш, чужд или незает. Въпросът да не е завършен. Тази карта може да използва и абата. Но имайте предвид, че абата не може да бъде поставен върху градинка благодарение на тази карта. Единствено само върху манастир. Карта двоен избор ви дава право, след като сте изтеглили плочката си за хода, да изтеглите още една плочка. Да изберете коя от тях да изиграете. След като я положите, допълнителната плочка, която остава, трябва да разбъркате обратно сред другите плочки. Карта осребряване работи по следния начин. Ако решите да използвате за даден обект, в този случай тази крепост, получавате по 2 точки за всеки от мипалите, които са върху обекта. Крепост, манастир или път. Взимаме за пример крепостта. Синя използва карта осребряване, получава общо 6 точки, но трябва да прибере един от своите мипали, които се намират на обекта.
Ако на обекта няма ваш мипъл, не може да използвате картата осребряване за въпросния обект. Карта почистване задейства моментално оценяване на избран от вас незавършен път. Няма значение дали пътя е ваш или чужд. Ако задействаме в момента оценяването, лилав играч ще получи 4 точки, но трябва да си махне мипъла. При това положение на вас ви се позволява да добавите плочка с път и да вземете контрол над него. Имайте предвид, че пак отново се взимат правилата за мнозинство, надмощие. Ако двама играчи са върху пътя, и двамата получават точките. Но всички мипали от него трябва да бъдат премахнати след задействането на тази карта. Също така, трябва да приемете, че оценяването се извършва по правилата след края на играта. Ако играете с други разширения, в този случай има страноприемница от първото разширение страноприемници и катедрали, тя няма да донесе допълнителни точки на незавършения път. След края на играта получавате 2 точки за всеки неизползван дар, който притежавате.